Здравейте! На вашето внимание ще представя станцията EcoFlow River 2 Pro. Това е генератор захранван от батерия. Един от най-новите модели на EcoFlow. Станцията е доста компактна като размери. Теглото е 8 кг. Има дръжка, която позволява по-лесното й пренасяне. Доста е удобна, снабдена е с 4 USB изхода, също така имате изход за зарядни за автомобил, 3 контакта, които работят на 220 волта. Времето за пълното зареждане на станцията е 70 минути, като е включена в електропреносната мрежа. Другите начини за захранване и за зареждане са чрез USB Type-C. Другия вариант е в автомобила чрез запалката да я заредите. И третия вариант, това е захранване чрез соларни панели. Но при тях времето вече за пълно зареждане е доста по-дълго, няма да е 70 минути. Най-бързият начин за зареждане е в електропреносната мрежа. Ето я отстрани станцийката. Снабдена е с система против прегряване. Охлажда се доста добре. Включват се вентилаторите при експлоатация. От тук се захранва чрез електропреносната мрежа. Това е изхода за соларните панели. В комплекта получавате кабел. Това е за електропреносната мрежа, да я захранвате, да я зареждате на 220 волта. Зарядно за автомобил. И това е зарядно за лаптоп. Според производителите, станцията има 3000 цикъла на разреждане и пълно зареждане, с което би трябвало да изкара поне 10 години, при което чак тогава да падне мощността на батерията на 80%. Нека да включим станцията. Нейната мощност е 800 вата. Разполага и с приложение, което може да си свалите. В приложението има EcoBoost бутон. Чрез натискането и пускането на EcoBoost бутона мощността се увеличава до 1600 вата. Ето в момента ни показва на 99% е заредена. Времето, което може да използваме, е 99 часа, понеже няма нищо включено. При включване на уред започва да пада мощността, съответно и показва процентите, които падат надолу, сменя се времето за експлоатация. Също така от тази страна ни показва уредът, който сме включили, каква е консумацията му. Доста удобно за всички къмпингуващи. Перфектният избор. Доста изходи. Доста време държи самата батерия. Аз съм я ползвал с по-леки консуматори, като лаптоп. Зареждали сме телефони към нея. И може би това ми беше първото зареждане за няколко месеца. Включих електроуред към нея, за да ви покажа как се променят процентите. Нека да я пуснем да загрее кафемашината. Но първо трябва да включим бутона, който е за 220 волтовите контакти.
След това пускаме. Съответно и тук времето започва да варира, от 99 часа се промени на 42. Падна с 1%. Тук се показва консумацията. Около 800 вата са необходими, за да загрее водата. Да вземем една чаша, след като загрее да видим при пускане на самата машина каква ще бъде консумацията. Машината е загряла, в момента дърпа около 700-800 вата. Минимална консумация. Доста добре работи. Както виждате, времето се промени 4 часа, ако използваме нон-стоп тази машинка за кафе. След спирането и започва да се увеличава времето. Освен кабелите, които ви показах, в комплект ще получите и книжка, ръководство за употреба. Може да сканирате QR кода. То е хубаво да го сканирате, да не кажа и задължително, за да може да използвате опциите като EcoBoost, при което може да увеличите мощността, както казах, до 1600 вата за някои по-сериозни консуматори, които сте решили да включите към машината, към станцията. Доста е компактна, удобна е за носене с дръжката. Отзад е описано мощността, която има на изходите за захранване. Според мен това е едно перфектно решение. Ако сте решили да къмпингувате някъде и имате по-малки консуматори, които ще използвате, както видяхме, и кафе може да си направим с един малко по-сериозен консуматор, като кафе машината. Доколкото знам, марката предлага и доста по-сериозни генератори, които са с доста по-голяма мощност, но по-бюджетната версия е EcoFloat River 2 Pro. Този модел специално е закупен от Practiker, но има доста сайтове, в които го предлагат. Гаранцията му е 2 години, но ако решите да се регистрирате в сайта, гаранцията се удължава до 5. Като натисне веднъж бутона за гасене, екрана заспива, а при по-продължително задържане се чува как се изключва станцията. Лично съм я ползвал доста малко, както ви казах, само едно зареждане съм и правил до сега, като я закупих беше заредена и доста време беше стояла без да бъде използвана, въобще не беше променено количеството на електричеството, което има. Не беше паднала батерията с нито 1%.
което е доста добре. Благодаря ви за отделеното време. Надявам се да съм бил полезен.